Здравейте, аз съм Вейлана тук. До мен го няма, защото той няма да играе. Ние днес ще правим гифчета. И Миките в скайпа, защото той само ще си лави с мен, не знам защо, няма се играе нещо. Не, да, просто не се играе. Пък има малко да учим. Ще покажем малко пасове. Днес ще ви покажем, извинете, това е моята маса от преди няколко дни. Днес трябва да ви покажем задължително, защото нали са гифчета, днес трябва да правим гифчета. Сега ще ви покажем обаче задължително как се прави крафтинг тейбъл. Ето, поставяме го. И от този крафтинг тейбъл може да правите най-различни неща. Като печка. Да, печка. Поставяме я. Също може да направите и някои други неща, като пръчки. Хубавото е, че когато направите пръчки, ви дават по 4. Може да направите също кирка. Ето виждате. Също така можете да направите меч. Може да направите брадва. А може да направите, ако искате, лопата също забравих, съжалявам. А може да направите мотика, за да си копате пръща. Така. Така, съжалявам. Крафтинга е тук. Сега трябва да покажем как трябва да рушите или как се руши блок. Да, за това ще ви трябва една от... Когато по-скоро преди това ви показах как се прави кирка. Съжалявам, сега идвам. Извинете. Сега идвам. Така, върна се. Сега, тук виждате така. Ако намеря кол ще бъде супер, ще трябва да ви покажа как се прави торч. Вече навлезах в пръста. Това ми напомня. Аз съм, тъй като съм много добър в тези неща. Ще ви покажа как да направите кюрка. Да. Също може и да бъдат дървени. Ние сме много и ще бъдем там. Ето. Вижте сега. Виж колко бързо става това. Не ще кюрката. Къщата ми. Няма нищо. Пускачки като момичета. Това сега ще бъде копаме още натам. Още. Това да си изглежда да покопате като момичета. Там. Тази къща е брутална. Много го мразя. Брутална къща просто. Направо толкова го мразя. Искам да ви кажа, извинете, че ще прекъснах и Микит. Просто искам да кажа, че това повечето от нас би трябвало да не го знаете, че когато събирате, всичко ви дава по 64, това се равнява на един стак, освен при топките. Те дават по 16 и при тях дава един стак. Така. Показахме ви как се прави крафтинг тейбъл. А сега идем да пускате като момиченца. Да. Показахме го. И се може да... Показахме как се прави и печка. Зрители, ако ви намеря кол, ще е хубаво и да направим торч. Тази скапана къща. Много го мразя. Мале. Тази къща ми уби. Така. Това тук може да ще печатя работи. Като не знам. Например, това можем ли да го изпечем? Да. Сега ще ви покажем как се прави само едно обработено дърво. Как се пече? Вижте.
Това е обработен камък. Не е ли много гладък, хора? Вижте колко е гладък. Хубаво, вижте, а сега ни го дава твърд. Каква? Гъстия? Така, съжалявам, трябва... също трябва и да ви научим как ще правим. Как ще прави врата. Как ще прави също и шерст. Извинете. Съжалявам. Ето тук. Вижте колко е мъничък. Мога да си направя много неща. Но гледайте сега, ако сложим така. Можем да направим... Не ли вижда... Сега вижте какъв е голям. Ларгър шерст. Карм. Сега трябва да ви покажа как се правят такова други неща. Така. Показахме ви за лопатата. Рибикит, извинете, топка косми. Така, трябва да излезе да ви покажем. Вижте бе, сега, нали, скачам. Вижте, че почервенявам като домат. Това е защото ми взима хелп и взима ми херт. Затова видите ли как ставах червен като домат? Като домат съм направил. Мали, сега ми стана много топло. Ще направя. Аз съм човекът огън. Топлих се. Мали. Така. Сега трябва да покажа как се прави някои неща, които трябва да знаете. Съжалявам. За малко да изпусна. Съжалявам, хора, съжалявам. Не ще ви простите, аз съм просто не много ученици. Съжалявам. Трябва да ви покажа как се става. Трябва да ви покажем как ще пощавам врата. Как ще пощава врата. Така. Вижте как се поставя купче. Също и купче. Също вижте, мога да ще направя една пътечка от тук на първо цветя мога да ще засея. Ето вижте. Отново почервенях. Мале. Този ден е много горещ. Препоръчвам ви да не излетат днес. Когато и да било. Препоръчвам ви да стоите и да гледате клиповете на Three Next, вместо да излизате да играете навънка по това тъпо грозно време. Дори пред лятото. Three екстра върха. Ето. Отиваме по скачите. Вижте. Жека трябва на родителската среща. Вижте тази кожа, прилича на мен. Вижте я. Сестра ми! Сестро, чакай! Сестро! Сестро, съжалявам! Стой тук! Стой, сестра! Да, тук стой. Виж, съжалявам, сестро. Съжалявам. Приеми го като дар. Приеми го, не дей да го сереш, ма. Кожа такава. Отърпи се да си взема сърцето. Да го дам на любими очи. Любими къде си? Любими! Любими къде си, приятелю такъв? Циганите тук. Цигани, трябва да бягам. Чакай бе, приятелят ми е цигани, защо бягам от него? Какъв съм тъп. Май гад. Всъщност аз разбирам много хубаво английски. Дали в паката си? Вижте, той е черен свичър. Заповядай. Скъпи, чакай! Жениш го за мен. Ще се оженя за теб. Скъпи, ще се оженя. Съжалявам, скъпи. Ела тук, скъпи, не се въртяка тук муха без глава. Скъпи, циганин такъв, чакай ме. Чакай, ще те оженя за теб. Да, ти беше най-добрият ми приятел. Преди да убиеш
Намерих кол! Сега ще ви покажа как се правят факли. Много от вас няма да не знаят как се правят факли, но това е живота. Не може всички да се умни като Пеню. Сега да правим Вижте колко много кол! Искам да ви кажа, когато има кол е по-много. Много. Направо. Вижте колко гърли са. Имайки сега учи, забравих да ви кажа. Той е най-големият зубър в училището. Не ми да скамца. Съжалявам, скъпи. Съжалявам. Не се обиждай. Аз съм такъв. Виж, видя ли ме? Ходя с циганин. Ти какво? Ти си зубър, виждаш ли? Дали защо съм такъв? Защото аз ходя с циганин. Той вече ме изнерви този циганин. Имайки ти ме предупреди за тези цигани. Не знаех. Изнете ме, това беше шефик с гафъл. Изнете, ако някой дете видели, много съжалявам. Да, съжаляваме. Това май ще бъде клипа за гафовете. Това беше. Ако ви е интересно, пишете в коментарите, че ви харесва. Къде е тук, бе? Пишете в коментарите, че ви харесва да правим нови клипове. Пишете ги тия работи. И тъна. Ако ви харесва, нали, гифчета, някакви такива работи за Майнкрафт. Може да правим гифчета и за някоя друга игра. Забравих да покажа как се седи шефите. Ето, вижте го. Сега трябва да го изпихая. Айде, изчезвай. Вижте, може да играете и на боулинг, така също забравих да кажа. Гаджето ми още стои там. Няма се оженя за тебе, ясно ли ти? Бати му тапака. Нахалник? Това ще бъде от клипа. Пишете в коментарите. Коментирайте. Ако сме ви помогнали за първи път играете наистина играта, сме ви помогнали, пишете. Пишете, ако има кит е тъп и други работи. Или пишете, ако той е някакъв егоист. Пишете всичко, което е за Имикит. За мен може да пишете, че съм уникален. И това е. Чао! Не. Само да кажете, да пишете, ако искате едно с Google ключето, да го заменим. Добре, това беше от нас. И Аре Сурва! Чао, неща! Чакайте. До скоро, момичета и момчета! До скоро! Чао, Ендерманчета!